На много от вас сигурно ми е познато това нещо. Аз определено съм впечатлен от това нещо. Ако имаше, когато бях лапе, сигурно щях много да се на кефа. Е малко странно така. Е. С Пенко, между другото, се въртяхме на едно такова нещо в Париж на летището. Беше много голям кеф, ама там бяха самолети, не бяха камиони. Не можах да разбера само, що са сложили тази скания тук до симулаторите, ама сега ще разбера. Абе, аз не мога пребродя турбините. Я ги докарам къде 6. И аз гледам, оттам са 4, тук е една 5 и от другата страна трябва да има още една 6. По 3 отсека стрем, бе. Ебе, да, не? Ея, къде е 6-тата там. Ебе, ага. Турбините, бе? 6 турбини. 6 турбини. За по всеки цилиндър турбина. Е, защо не беше? Не достига 2. Не достига 2. Не достига 2. Да, бе, мамата. Обаче са по две гуми отзад на диференциала, виждаш ли? Той остави да е една. Ей, спойлер, и защо са го сложили сега този спойлер? Това не мога разбера. Еми, за красота. Ей, ба тия кюнци отзад, ела да видиш. Ама и тежи 4 тона и 700. Това е метал, бачо. Мислиш ли? Метал ли е това? Прилича малко на Батмобил така отзад. Ба мамо, майко. Дани, бе нема го лафета. Нема го лафета. Я ги карам си. Искаш ли да те снима някоя? Ау, обаче са го запалили тук, изгорял малко. Страшна машинка, определено е страшна машината. Аз се качвах между другото, това има другата страна. Ох, отдавна не съм се качвал в видим то как са го направили. Няма, това е по-обикновен. Само пищалки има тук отпреде. Изкорували са го отгоре. Масичката. Абе. Може да се каже, че бил я да видя рекламата на тия пае. Да. Но той си определено са се постарали, ама много народ покрай него не мога да се качи вътре. Ами е мерак. Искам да направя едно клипче вътре, ама не става, това е лудница. Той е определено добре направен. Вътре с колоните и с тапицерията, общо взето хубавеца споро няма. Ама не мога се дореда. Не, аз ще влезе вътре. Айде. А, той е с десния булан. Ау. Пацан, но не ми кой. Затваря вратата и карай за Варна. Е, явки си видим това огледало. Види ли се? Ага. Абе, но. Юре. Баце, карай за Варна. Еба, да го е. Значи има един тип автобуси, в които тук къде си ищи с две седалки, а тук е само една. Да. И самата седалка не е такава, чакай малко. А те е такава. Чакай, задърж малко така, че влизаш в кадър. Абе, аз никога не съм седал десно само на тракторите едно време, на комбайните. Да, ти трябва една снимка. Чакай след малко. Вече всички билети и карти за проверка. Дани!
Всички билети и карти за проверка. Обаче тук тази спалния няма такова. Какво? Няма радио. Е, баце, що аз десен влан за това? Обаче и се влаза и от двете страни. От друга страна? От там да, радиото ли? Там трябва да си като танкист. Е, па да. От тук трябва само краката, бе. О, хле-ле. Тук човек ще го хване колостропове, ако му се допика, какво такова... прави? Какво? Къде да пищи, като се запали? Ага. Вентилация, отопление, подгряване. Кранчето за радиатор, бе. Епа. А? Кранчето за радиатор. И там от други имаше също кранче. И това радиатор, това не е да духа, да знаеш. Да. От това какво е пемливо? Не знам, да съм изгледа нещо, май го бари. Че потече охладителна течност. Матрака бива. Матрака е такъв, бе. Убав. Не, он е две колко там, бе. Е, па колко трябва да е дебел, ти правим сметка, че спиш малко тук, това е. Я се опъни. Като голем куфър си. Вижте, отвътре се затваряше. Отгоре, отгоре, отгоре. Аха. Айди, разбери дали спи някой вътре. Танкиска работа. Не, зле, ма е тесничко. Че автомат, автомат хубавото и повечето имат автомат, има. Не, има да е си. I don't speak Deutsch. Това е на работата да питат. Аз пък съм дошъл да зяпам, не така. Е, зяй пазар. Взето... Е, това само не мога разберем, защото го иски керчик отгоре, той е Samsung, ама да покажа, че има стойка за таблет. И добре. Хай, мама. Добре. Къде избега Даниеле? Ей го къде Даниеле. Даниеле, трябва да намерим сканията. Сканията не е от Фракана. Тук е Дав ще дойде. Тук е Дафа? Айде. Единият дед го е направил, викаш, всички са повлекли крак и ще го направите така. Какво? Я? Може да го гледаш само си на тавана, разбираш. Да. Е, го виж вътре как изглежда. Ама, не. Това ще е много интересно, между другото. Умрат ли му токовете на този камион, няма прибиране? Не знам какво ще се случи. Виж сега къде сложили другата камера отясно. Няма горе огледало на спойлера, виждаш ли? Гледаш напред. Ой, дай се е подпрял с ръката. Става много интересно. Ферове, явиш ти. Е, баси работа. Чумпило вика, той без огледала много така странно изглежда. И тогава тия стойки, що са останали на вратите в такъв случай, да обикновено стоят огледалата? Това още не е серийно. Примерно, за следващия модел. Само не знам какво се случва с, какво се случва с тия екрани, кога слънчево времето, примерно. Слънце, трябва да има контраст, бе. Най-малкото няма да миеш гледалата отвън. Добре, сега кажи ми, точно е на тая вътре, дете седи, кой обясня? Аз може да съм прост, ама тая, каква шофьорка е тая? Не, това е тая, къде ги е направил гледалата, сигурно. Или тая, къде е чурбаджийка, някоя фирма. Транспортна. Е, сега тук още един симулатор. Виж ли го? Я видим, какво са направили? Това определено се заслужава да му се обърне внимание. Най-малко за изпълнението. Да кажеш нещо, баце? Няма вече. Не ти прави впечатление?
Правим, ама това мотора му е рано, като младеж гаси пуши отзад. Айде, пак се почна. Ай, стига ми, ще трябва да караш само гората. Ми, може и по асфалта. Мен изпълнението ми харесва. Остави... Това уреди за снег ли отзад, бе? Урема ти. Тука вече ме фана неподготвен. Тук да направим малко. А вече това е някаква концепция, бе, Дани. А? Това според мен ще става, защото не съм навара. Това ще има 900 тона. Не, това е същия модел, просто се с други такова... Не, с друго качва. Не, това е следващия модел. Виж по братите, не е като това. Същия? Ще е същия. Е същия. Виж вратите. Ема виж вратите. По-издут е просто. Ево виж, е сега като го завъртат. Е тук арките на това. Е тук са малко по-издут, е тук малко по-издут. Е, и отпреде. Тук, малко там, малко имам си едно модел. Абе, гледай го. Много е дървено това. И това, и Реното, и Мерцедеса е дървено. Аз... Редомо, като се качваме в такива, си бие главата горе в колонката. Дани! Ела сега! Виж го само ония джип. Виж къде му минава вратата. Виж го, те само са му направили по едни лайсни тук уширението и други гуми. Па да, те нищо друго не сте направили. Е, виж капачката на резервуара тая, да, тук има разлика. Малко. Заради височината, която е. А, и отвътре същото беше. Същото е, виж вратата каква е, тя същата врата като тая. Айде. Айде, тръгнахме. Я виж дали е отворен. Дани, а чай, че са им малко ръцете, бе. Това е стария. Това е с отделни глави, не видиш. Това е стария. Малко са го понапудрили. А? Идва. Ти си прав за това да извикаш от всичко по нещо. Ма в крайна сметка това е нормално, не? Това е нормално. Ефтините пазари няма как да си ползуват нещо по-добро. И това отива там и се продава. И знаеш колко много от старите дафове, четвърки, петици, особено петици, качват на това, на корабите, чисто нови. На това, на Антверпен, на порта. Ако някой беше казал, че... Ах, бе, незгодност това яки така. Ако някой беше казал, че толкова рано ще дойде тази технология, определено нямаше му повярвам. И става просто конкретно за тия, които са без огледала. Е, само там виждаме един, дето е с огледала, точно всъщност първия, втория до него е с огледала, третия е без огледала, малкият дори той е без огледала. Оттам е, отзад белия трябва да е с огледала. И оттам на редичката, като ги погледна, имат огледала, да. Този няма, последния влекат червени, няма огледала, т.е. камери. И това е модел, който се пуска да се движи по улиците. Ей го пусто тука. То със сигурност вече е без камери. А, без камери, без огледала. Някой беше казал, че толкова рано ще се появят тия неща. Нямаше да му повярвам, ама его е факт. Го е яйцето там. Ще се пробвам след малко, като сляза да го снимам по-добре. Ма не става, там са станали някакви клесовци, пречат на доброто вю. Тъй, ще се пускам аз надолу. Интересното случай е, че фусото, прототипа, разбира се, нямаше огледало, така да се каже, за това, което става отпред. Както примерно той е Мерцедес, който беше от другата страна, американската шашаса, беше фредлайнер. В случая е хладилник. Общо взето такива кабини ги ползват за бокулчийски камиони, защото са удобни за качване и за слизане. Може и да съм виждал някъде такъв влекач, но не се сещам.
Но с тези 4 места обикновено е камион за работа, не е... Имам предвид камион за дневна работа, не за дълги пътувания. А тук освен огледала има и камера, което е още по-интересно. Това отпред се ясно, че го има. Тук отпред също има камера, няма огледало. Това, което се случва. Както имаше при Дафа, примерно. Общо взето. Интересна концепция. Я да го видя. Аз не мога да седна. Това е голям мерак. Да се друсваш на въздух, нали? Това е голямо такова забавление. За малките деца. Идеално. Идеално. Окей. Общо взето, чисто и просто камион за работа. Да. Насякъде е пълно с дъчурлига или с момента като тия. Не, няма такива. Тия са само тука. Човек не може да се дороди да се качи. Всеки качва, всеки се качва, слиза, гледа. А аз го гледах много хубаво до камион и ми е много странен така безогледава. Шумпио много хубаво каза. Грозен е. Ама може би, защото човек така е свикнал, да я знам. Определено е странен. В случая Дафа говори с едно предимство. Няма огледало отпреда на прозореца, има камера отдолу. Това не ми направи впечатление само дали отдясно има е такова огледало на вратата или няма, което е изключително важно при маневри, ама... Не го погледнах просто. А, его. Човек трябва да е, то се вижда от светлината. Има човек, единствената задача да бърши камерата от време на време и това е. Иначе си е същия камион. С разликата от дисплеите. Ей, тая лампа как свети отгоре. Немското канго как изглежда? Пипното тук малко, тук, там, червеничко отпред е малко по-различна броня, други джанти, други гуми, напудрено така да се каже, с червеното в огледалата също, вътре също не изглежда зле, като забаничарка, разбира се. И сигурно има една интересна ценица. Аз така не погледнах, но общо взето елементарна колица. Няма как да видя цената, но сигурно стига ни 25-30 евро сигурно. Това не знам каква е тази джанта, 45 на 45 на 19. Добре. А не е зле. Имаш държа за чаша, имаш оно цели дух, се велик. Даже имаш оно дух. Ама, да, съм сял в него, качвал съм се. Някой ден ще го и покарам. А това е прехвалената навара. В Реното не знам как се казваше по изпълнение. В случая това е с 3.5 мотора, който си е чисто немски. Иначе стандартно. Той курник върви с 2.2 мисля, че беше френски мотор. Въртях се и покрай новия спринтер. Единственото, което не видях вътре в него е къде може да му сложи USB-то,
флашката, нали? Ама явам тук вече се разчита на Bluetooth-а. Иначе никак не изглежда зле вътре също. Вуланчето е прилично, всъщност вуланчето е като всички останали Mercedes и леките коли в момента. Човек, ако са затворени очи, се премести от едната в другата, ще разбере само по стойката. Общо взето. Иначе, ако погледна директно в вулана, надали ще разпознае, че е в бус, а не в лек автомобил. Всъщност, да. Това долу трябва да е зареждане. Долу също има нещо, ама не мога видя от тука. Общо взето според мен е, няма вече USB-та, има само Bluetooth-и. Е, в цялата му прекрасна светлина с най-дългото според мен, не най-дългото, а с... Май е най-дългото между оси това. Стандартно. Типично по-френски. Аз слагам пръста. Да, с общо взето най-дългото между оси. Точно както ги правят Рената. И най-интересното, че всичкото това нещо е само за пари. Само за пари. Това обаче има еба стучилката. Естествено, че е прототипа, ама като го гледам вътре прав мога хода. А отдалече създава впечатлението, че е малко. Всъщност никак не е. А може би на височина около 2 метра поне. Естествено е автономно, вулан няма. И оградено, няма как да стигне човек до него. Да, не трябва да е някъде тук измежду автобусите. Георги, не знам къде се е замотал и той. Това изглежда интересно. Все едно, че го напръскал някой така, както са му нафърлили тия джамове. Със сигурност това се става единствено и само концепция. Ей, сега видях. Аз мислих, че са много дебели точилките, ама нали екологично. А те тънки, тънки, като весничета. Как се виждате? От сянката пречи, ама? Няма как да го такова. Тъничка, тъничка, тъничка тая гумичка. Колко е дебела. Аз като я погледнах, какъв топан е. Айде, си мисля, че това ще е баси гумето. А то всъщност много високо, голямо това ще е много тънко. Нали с нисък профил, естествено. Това е. Споро няма. Да, ни трябва да е някъде тук, освен и той се е запилял по камионите. А там няма влизане в влекачите. Интересно как са седнали ние, как са въртяли креслата там. Ложа се е получило точно. Да, пробвам да вляза. Аз направо ще вляза, бе. Пъди там са фърляли. Интересно. Всяко място има и контакт. И USB-то. Коланите излишно ги споменавам, че ги има. Ах.
Кога била работата? Работата. Бо напърно повече да не го щупа. Трябва да падаме между другото още. Нище. Отида в другия. Там също трябва да има ложа. А това трябва да е Кенеф, а? И тук е заключен. Объркал съм се, в другия няма ложа. О-хо! Честито бръснение, другар. Ти, стана време за обяд, като гледам. Да, мисля си, че не е лошо сетрата, да. Мисля се, че в други, в ония двоетажния може и да има ложа, да. Той няма. Сторило ми се, погледнах колко водка няма. Това е помислено тук, съдиите трябва да... А, е го звъни. Нали на мен снимаш само? Ох, че аз не съм днеска много фотогеничен. Ще караш ли за Варна? Обаче аз тук спокойно му си удара главата, да знаеш. Тръгваме на екскурзия. Това е новата сетра. Добре. Тук с един колега. Да, остави го колегата да не влиза в кадър, моля те. Ще попътуваме малко до Варна. И ти на Инстайба, тая е обсазна сетра. Ниско на втория етаж е ниско. Но докато снимаш, не става да обръщаш камерата. Аз ще сляза долу, че тук ми е тясно. Просто ще отрепа тук. Тежен. Вече си удари главата. Добре, че имам каска. Я ела за Димо Стой, че да виж тук как ще си удариш главата горе, ако се опънеш хубаво. Не ме снима мене. Той ако е някои 2 метра, аз съм 1,70 м. Okay. Watch your head. It's not enough space here. Okay. Osташи, да не? Okay. Sorry. No problem. Thanks. Nicely. Бива, ама е мъка. Обществото е мъка. Сигурно е голям кеф човек да си отгоре, отпреде, се движи. Обаче, тесничко. Тесничко. Е, това вече е нещо. Ще баяш с ракета. Сигурно. Не знам обаче къде са го направили този прототип. Еми. Бъдището. С тия камери. Ако и ще трябва ли да спиш в него? Визион.
Всичко според мен опира до цена. Общо взето всички станаха еднакви. Предложат ли по-добра цена, нещата ще се получат. Да, сканята искам да видя. Мана съм го виждал. Аз искам се качам. И предлагам след като приключим с сканията да видим на къде изхода. И да си ходим. Аз ще ти направя друго предложение. Да излезем и намерим някой Макдоналдс. За по 10-20 евро ще ядем. Добре, може да не е Макдоналдс, може да е KFC, може да е нещо от това. Бързите. Сега... Искам да се завърти отпред да го видя. Защо така са го направили си в джама, ме интересува. Няма да го караш ти. Той сам ще се кара. Тогава не му трябва това нещо отгоре. Не, може да не е толкова висок кабината, може да е по-ниска. Ами ако ще се движи сам, фарове не му трябва. Айде, пак сладка болка. Народ, лудница и бутаница. Та няма да затварям, защото може да има контрол за деца. Ще добре. Не е зле. Не ми сега отпред. Умръзна ми се, че преза по железа. Добре. Добре. Ай, какво е запала тази сламка? И тук е една голема лудница. Даже не си. Въобще изобщо не можеш да си помисля, че има лафе тук, ама. Това ли тегъл лодки? Разни ремаркенца. Куха работа. Значи кожичката от пластмасата. А така, хими. Хеми. Това не е зора като мен. Ето казваше на времето Страхил, да съм още достатъчно финансово симпатичен. Вера Георгиус се измъкна от Кенефа. Към Дани. Се намериме и нещо трябва да се еде. Ще е станало лекар към един, да един без 10 или нещо такова. Уха! Япончетата се намръдаха вътре. Айде ще седна и аз. Видно фиатрата, какво са направили. Да, може. Добре, може.
Цюпа на краката, така няма да е много подходящо, ама... Пипнали се го тук, там бива. Поседа малко, стана без крака. Аз намислих да го снимам това, но... Общо взето, що па не. Изкривих се. Остава да поседа тук половин час да створя вратите по дръмна, ще е супер. Ако има некои манджа до нас, е. Така, къде ли тя се дава със свята? Ако обичаш, ще купират сканията, ама. Направо си копират сканията, ако ме питаш мен. С патерец. Ручка ли е това? Е, добре. Е, кревата, дървен. Таблото иначе място как е на водача. Добре. Новото. Ново ли е? Старо ли е BMC? Карал ли си такова нещо? Чакай, че отворихме. Сръчка. Точно такъв модел не е. Добре. Чакай, че отворихме без искане вулана. Баце, слазвам, че останах без крака да го ебам. Ах, как бия на кухи това. Оно, аз сигурно там е топ модел. Направо си прилича на скане това. Е, бау. Аз се заредих тази година с телефони, с батерии, с полите ми, не да не остана без такова. Кът миналото година във Франкфурт, останах без крака, то наистина. А до сканите още не сме стигнали, до старите там камионети, американските. И сигурно нещо ще остане. Аз крака нямам вече. Е, паси работата. Е, басицата обаче хубава перо са му пръснали. Той е пъс дигитално табло. Явно, защото е върхова версия. Явно заради това. Само не мога да видя тук дали е автоматик или сръчка. Само не е зле, ама ефтиник. Боята обаче е хубава. Да. Да. Айде, Жора, давай да снимаме. Давай да снимаме, интернешнъл. А, и то е затворено обаче. Е, това вече може да се каже, че е кабина. Да. Бава го, облекачове, бава го дължината. Това при нас тук няма как да стане. Не знам колко метра, сега съм горе много на око. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Между 6 и 8 метра дълъг влекач само. А е ненормална работа. Така, едно бобо виждам. Ах, бобо. Обърках се. Хубаво, аз много се обърках с това бобо. Трябва да се правят снимки обаче, ми се струва. Ей, това се предполага, че трябва да е някакво китайско изпълнение.
не знам всъщност, като ги гледам как са наредили пред него. За мен е това лично е старата кабина на Вовото. Аз и за това се обърках. Петицата. Абсолютно. Напредва ти е. А може да е собствена разработка, спора няма. Но за мен това е за спане избутано назад, за да има място. Добре, защото иначе е тясно. Добре, това ме хареса. Старата кабина на Вово, това е от всякъде. Ама може и да е имитация. Ако е имитация на кабината, добре. Ако са... Всеки пита, свършил ли се, не си ли, се качваш ли? Мене ми писна курица, аз искам да видя само скалниката, да се качу вътре в тая черната, тя по-черната, сивата с черните джанти. Много добре стои, погледам ви за какво става въпрос. Голям мерак ми е да я разгледам нея конкретно. Ще зачакам малко естествено. Интересно, дали е на ток. Та е отворена ли? Или е затворена? Затворена е. Виж, че светят фаровете. Тя била на ток тая. Брит. Електрик. Трябва да намеря някоя отворена. Се шмугна вътре. Абе, лудница си лудница, спора няма. Та е отворена, ама тук няма място. Тя между другото е мега. Ай, също е интересна концепция. Не знам какво товарят с нея. Та е за контейнери между другото. Искате кабина, тоя джойстик издея се нямам за какво става въпрос, ама аз искам да видя голямата кабина, не че тая кабина е удобна, ниска и много добре. А закачване е супер. Не ми мерак е това да видя. Ей, там у ние също... е страшно. Чувствам, че днес са ги пуснали на такова. На свободно ползване, всички луди, ама. Тук има ли някой или няма никой? Няма никой. Аз се пробвам. Обаче тая е ниската кабина. Да, ниската кабина, аз другата исках да видя. Ама... е, тук въздух няма, естествено влана да го върна. Пробвам назад да го дръпна. Място за крака има, което е добре. Идеално. Не, трябва да отида да видя другата така. А с тая ниската кабина не става високата. Че тая не е лоша, ама... високата кабина е идеята. Не, искам да видя. Ето, тук ли е високата кабина? Да, е това високата кабина. Ще почакам малко, ще му тръгна една фаза. Ще видя. Да, за това става въпрос. Ето нещо народ чака тук. Ама ще я видя. Я да видим сега за кой да реч. О, добре. Тук добре. А, тук е друго реч.
Да, определено, тая масичка е хубава. Аз не знам тая масичка дали е така, но е важно. Окей. Добре, определено. Определено, да. И удобно. Добре се затваря вратата. И удобно. Да. Бива. Определено съм впечатлен. Стъклото е огромно, вижда се всичко. Изключително малка колонка са направили. И мъртвата зона е много добре. Просто кавам в това отношение. Лозът е. Само да не е толкова важен, макар че е важен също. Хареса ми, няма да се изправя. Шкафовете биват, ако ги на... Ако има втора ръба, но това не е толкова важно. Ти също са хубави тук. Общо взето добре е. И люка бива. Штората не мога да намеря, макар че... Е, тук трябва да има друга штора. Окей, идеално. Значи... Може би ще... може би ще е сканик. Да. Определено съм впечатлен. Мосава дочки хабен, а? Не, всеки чака и се бута. Получено не стъпи хлапото да има. Добре, 650. Некак не изгледаш. Въобще. Впечатлен съм. Ето сега мога да кажа, определено съм впечатлен. Определено. Нещата почва да се разминат лекичко. Между сканията по комфорт. Между Мерцедеса, който всъщност е изключително комфортен, с разликата, че няма място човек си опъне крака, и най-голямата кабина на този етап на DAFA. При DAFA просто няма такива чекмедженца, но това може да се оправи допълнително. Естествено, DAFA не е толкова скъп, колкото е скъпа сканията, но това вече е относително. Докато не ги купувам аз, а само ги карам, няма никакво значение за мен лично, кое колко струва. Има значение да ми е удобно и да ми е комфортно. И също така, какво влиза в сметката на края на месец. А като дойде време да имам мой камион, който е така приусено, това ще ме интересува и е това нещо. Някой може да си помисля, че е пералня или, или мяло на мъж. Е, не, и прахоскомкачка не е. Манбус, ванбус. Сладък лед. Аз съм гладен като куче, да намеря байдани и да се изнасяме. Ти ме ударя по една манджа. Не знам къде ще ядеме. Ли ще е KFC, ли ще е Макдоналдс. Знам, че са бокуци. Тук нещо почнаха да дигат жабове много. Явно представят нещо. Както и да, ще намериме нещо да ядеме и се прибираме, че аз съм без крака. Каква електрика? MAN, да. А и тук е едно. Ай, ставаме я горе с камерата. И тук са камери. Да. Да. Добре.
gesteigert werden und effizienter gestaltet werden. Und die Lösung für all diese Challenges, für all diese Herausforderungen heißt City, der LKW der Zukunft. Extra sicher, extra komfortabel, vor allen Dingen extra. Extra, extra. Ама кога спирам јако упекам паркинг ја нам утрката ни. Како бяха во Швейцарија, они да ја работеха. Един младеч ми се че беше писал, че и те треба да си свършат работа, което е вярно. Ама като тие говорят супер, супер, екстра, екстра, и всичко свършва с супер и с екстра, като почне някой да лопа и да тропа, човек не може да се наспи. Бях мернал някъде в нета, че на някои от манчовците тук съм набили същите шкафове, като на тоя, дето беше при нас. Да, е същия. Кафе машината вътре, шкафовете горе. Е, и шкафовете горе. Няма нужда да се качвам. Качвал съм се, гледал съм ги, снимал съм ги. И от Чичо Манчо съм впечатлен, но Скайнета ми харесва повече. Манчо не е лош, не мога да кажа, че е лош, мана напротив. Много хубав камион си е, но аз съм впечатлен повече от Скайнета. И от DAF естествено. Ето го Мегата. Ето тук няма никой, дето ще го питам това, какво чевен камион ли е. Той няма шкафове. Явно са сложили шкафове само в единия, защото е най-голямата кабина. Как се води там? Мега ли се води? Така в това няма също шкафове. Точно в най-голямата кабина са сложили шкафовете. Имаше един такъв ярко червен. Нашата фирма беше дошъл и аз го бях снимал. Така, тия светлини тук с тия жълти надписи са известни на всички. Тия неща съм ги виждал, са ми интересни. Единствено мога да се ориентирам към изхода. На номера Байдани. Тъй, каквото беше, днеска беше. Ядене и към Тогютърсло. Беше хубаво Хановер, обаче остана без кърка. Почвам да удъртявам. Трябва да си купа кънки, аз не мога да карам. Трябва да си взема някаква тротинетка на ток. Просто с кой ще я докарам. Лупсни на търкалеца. Тъй, не е зле. Желязо, машина. Пара е важно да се троши. Класика в жанра. Какво са направили? Плътненията? Ева, не може да фокусира. Как се върли тук плътнението? Фокусира, бе. Ей, не ще. Явно на него му мръсна да работи. Ей, тука. Дефект. Трябва да гледам, че намира още много неща. Още много косури, но машината за тия години изглежда добре. Даже и регистрационен номер има. Тъй, каквото беше, беше. Аз останах без крака.